15 странни древни превозни средства. Здравейте, приятели! Днес ще ви запознаем с 15 от най-странните и необичайни древни превозни средства, които са използвани преди векове и дори хилядолетия. Някои от тях изглеждат като нещо от научна фантастика, а други са просто уау. Останете с нас и се подгответе за едно пътешествие назад във времето. Египетски колесници. Египетските колесници са били високотехнологично чудо за времето си. Те са били използвани както в битки, така и за транспорт на висши длъжностни лица. Леки и бързи, те били направени от дърво и кожа, теглени от два коня. Колесниците са символ на престиж и сила в древен Египет. Римска каруца за състезания. Римляните обичали да се забавляват, а състезанията с каруци били сред любимите им развлечения. Тези състезателни каруци били малки, бързи и често опасни за водачите. Те били изработени от дърво, с железни подсилвания и често били оцветени в ярки цветове за различаване на отборите. Китайски ръчно движими коли. В древен Китай хората използвали ръчно движими коли, които приличат на днешните рикши. Това били дървени структури с колела, които обикновено се теглили от хора. Те били изключително популярни за транспорт на хора и стоки в градовете на Китай. Плавателни сеани на викингите. Плавателните сеани на викингите били особено интересни превозни средства. Те били комбинация от сеани и лодка и можели да се движат както по сняг, така и по вода. Това ги правило идеални за пътувания в суровите северни условия. Маори кано. Маорите от Нова Зеландия използвали дълги, тесни канута, изработени от едно дърво. Тези канута били не само средство за транспорт, но и символ на общността и воинската сила. Те можели да поберат до 100 души и били използвани за военни експедиции и търговия. Месопотамска тарантаса. В древна Месопотамия хората използвали тарантаси, 4-колесни превозни средства, теглени от магарета или бикове. Те били основно използвани за транспортиране на товари по неравни пътища и били направени от тежко дърво и желязо. Инкански ламови кервани. Инките в Андите не използвали колела, но техните каравани от лами били основното средство за транспорт на стоки по труднодостъпните планински пътища. Ламите носели товари и били изключително важни за търговията на дълги разстояния. Гръцка триарема. Гръцката триарема била основен боен кораб в древна Гърция. Снабдена с 3 реда гребци и мощен таран в предната част, тази лодка можела да се движи с забележителна скорост и да нанася сериозни удари по враговете. Персийски колесници с острията. Персийците използвали колесници, снабдени с острията, прикрепени към колелата. Тези колесници били проектирани за битка и целта им била да разчистят пътя чрез осакатяване на вражеските войски по време на атака. Монголски юрти на колела. Монголите, които били номади, измислили преносими юрти на колела. Тези огромни превозни средства можели да бъдат теглени от животни и позволявали на цялото семейство да пътува, без да напуска своя дом. Древноримски бържи. Римските бържи били използвани за транспортиране на тежки товари по реки и канали. Те били дълги, плоски лодки, които можели да превозват стоки като зърно, вино и строителни материали по дълги разстояния. Етиопски каравани с камили. Караваните с камили в Етиопия били основното средство за транспорт през пустините. Камилите можели да носят тежки товари и да издържат на суровите условия на пустинята, което ги правило идеални за търговия в региона. Полинезийски катамарани. Полинезийците създавали катамарани, двукорпусни лодки, които им позволявали да прекосяват огромни разстояния в Тихия океан. Тези лодки били изключително стабилни и можели да поберат както хора, така и стоки. Ирански асмаки. Асмаките били специални каруци, използвани в древен Иран, които били проектирани да се движат по хълмисти терени. Те били снабдени с уникална система за амортизация, която позволявала по-плавно преминаване през трудните терени. Бронзовата колесница на Китай. Китайците изработвали изключително детайлни и сложни колесници от бронз, които били използвани от аристокрацията. Те били не само средство за транспорт, но и символ на статус и богатство в древен Китай. Това бяха 15 от най-странните и впечатляващи древни превозни средства. Надяваме се, че сте научили нещо ново. Абонирайте се за канала и харесайте клипа за още вълнуващи и интересни истории. Благодарим, че бяхте с нас.